народна музика. Представям ви гайдарски състав. Диньо Маринов. Ние сме гайдарски състав Диньо Маринов от град Варна. Целият състав сме се събрали. Кажете здравей! Здравейте! Здравейте! Повече от 17 години сме заедно на сцената, от малки сме. Слушало ми се в автобуса, идва ми някаква мелодика. Записвам си я на телефона, да речем, за да мога, като се прибера вкъщи, да си я присвира на пианото и така. И кажете, кое е по-фалшиво от една гайда? Нашият инструмент е много интересен, понеже се прави от яре. Има си миризмата и на ярето. След време поема си нашата миризма и не е по-приятно. Тук в принцип е главата на ярето. Тук са едните крака на ярето, тук е дупето. Вързано е накрая. Без това нещо гайдата няма да е гайда. И не може да свири. Настройката се променя от температурата, от влагата. Всичко зависи на самия пескун. Затова го навлажняваме постоянно. Понеже вече се опитваме да свирим хармония с гайдите. Двуглас, триглас, на места 4 глас. И това ручило става излишно. Дългата пръчка, която се вижда на гайдите. Няма смисъл вече да свирим много сложни неща. Всички знаят, че можем да свирим. По-скоро трябва да стане голям купон. Това е живота. Когато излезем на сцена и видим хората доволни от нашия труд, това също ни прави доволни нас. Гласувайте за нас. Какъв е номер?
По-силните аплодисменти за гайдарите от Диньо Маринов! Браво! Браво! Чудесно беше тук. Малко сега как ще си зачистите, не знам. Що така правите, уважаема жури? Доволни ли сте от тия момчета? Нека да чуем от кого да започнем. Който... От Иво Сиромахов почнем, айде. Пичове, страхотно шоу направихте. Супер! Страхотно шоу! Идеята да излезете така като герой от Тумстоун, изобщо с тая хореография отзад, с тия сцени от кълбойски бар и начина, по който сте си избрали музиката, са възхитителни. Имате моите адмирации. Даринче? Когато влязахте, аз видях духа на този див запад. Но стана този див изток. Просто бяхте невероятни. Самата идея да свирите такава музика, аз такова нещо не съм виждала. За мен това е талант. Моите адмирации също. Илянче? Млади господа, респектиращо е така самочувствието, увлечението и кефа, с който правихте това, което направихте тая вечер. Да почнете от Енио Мориконе и да стигнете до това, че по пътя ви паднаха трупове. Те просто толкова се възхитиха от вашите постижения, че всички паднаха, както се казва. Особено забележки са. Много ми липсваше, може би, Лилия Иванова или Щурците в целия този музикален микс. Помислете си. Но, вие потвърждавате още един път, че късмета идва при подготвения. Уповавате се на гайдите, но работите, нали така? Успех ви желая. Чудесно. Ники Илиев? Да, тази вечер започна много силно. Това, което видях, беше жестоко и ми беше много малко. В смисъл, вие трябва да почнете да правите концерти, защото аз искам да продължавам да ви гледам и да ви слушам. Музиката беше страхотно оригинален избор. Нещата, които се случваха зад вас, бяха много впечатляващи. Поздравявам ви, момчета. Браво! Големи суперлативи от нашото жури. Твой коментар? Ами единствените гайдари сме, които сме кълбои. Нека да се качим на нашите коне и да отидем на финал. Чудесно, уважаеми зрители. Ако искате да качите тия момчета на техните коне и да ги изкарате на финал, гласувайте за тях с СМС на номер изписан на вашите екрани. Още веднъж аплодисменти за гайдарски състав Диньо Маринов! Чудесно! Много добре, тръгвайте, ама хубаво си зачистите тук, защото все пак и други хора ще идват по тази сцена. Уважаеми зрители, вие сте с полуфиналите. България търси талант.